знаем, че сме програмирани. Така както да бъдем удобни за някой друг, той да ни ползва. Защото ако се замислим, животите, които живеем, те не са за нас. Не е за нас да работим от 9 до 5, 5 дена в седмицата, да имаме огромно количество стрес, да ядем по нездравословен начин, да консумираме огромно количество медикаменти. Това не е за нас. Затова искам да ти попитам какво е за тебе и кое е първото нещо, което правиш, когато, примерно, прекалиш с храната, прекалиш с алкохола, прекалиш и с стреса дори. Защото всичко това е твой избор. Външните фактори, които те стресират заради програмата, която имаш отвътре. Заради живота, който ти избираш да живееш. Казахме, ние сме главният герой на този филм, наречен живот, но сценария е вече един път написан за нас. И ние го следваме от много малки. И пак казвам, ако ние не го следваме, ние биваме отделени от нормалната графа. Кое е първото нещо, което правиш, когато ти физически от всичкото това, което правиш с живота си, защото това, пак казвам, те са твои избори. Твой избор е да станеш и да отидеш на работата, която работиш. Твой избор е с кой партньор си. Твой дори избора какви са финансовите ти облаги. Ти избираш каква работа да работиш и дали тя е достатъчно добра за тебе и благоприятна и защо не стартираш собствен бизнес. Защото не си програмиран така. Програмиран си да бъдеш роб на системата и да се надяваш някой друг да ти даде щастието. И първото нещо, което правим, и искам да се замислиш, ти какво правиш като човек? Имаш главоболие. Приял си, припил си, имаш болки в стомаха. Имаш болки в ставите. Имаш проблеми с изхождането. Много огромен проблем в 21 век. Защо? Защото цялата храносмилателна система е вече разрушена. Какво правиш ти? Хомеопатия ли взимаш? Гледаш по натурален начин? Моля те, сподели, защото е изключително интересно да видите наистина. Аз като терапевт се срещам с много хора. Като хомеопат имам изключително голям брой пациенти и студенти. Това, което забелязваме, е точно тази програма. Ние сме направени по кълъп да работим, има инженери, има водопроводчици, има хомеопати, има лекари. Ние сме в отделни графи. Това са нашите професии, но не са и нашите личности. И някой друг изгражда нашата личност така, че тя да е удобна за него. И наистина зависи от нас да вземем тази отговорност в наши ръце и да спрем да обвиняваме другите за нашето нещастие. Имате главоболие, най-вероятно по-голямата част от човечеството взима някакъв аналгетик. Имате кожни раздразнения, повечето мажат с кортикостероидни кремове. Прияли сте, припили сте, взимате гавискони, нещо за киселини, нещо за подуване на стомаха, взимате препарати, които препарати обаче имат странични ефекти. Няма препарат, който да няма страничен ефект. Ти взимаш нещо чуждо, всеки един има. Но организма, според неговата сила, ще реагира по различен начин на този страничен ефект. Не при всички ще са еднакви симптомите. Всичко това зависи от твоята податливост, т.е. твоя защитен механизъм, твоята войска. Достатъчно обучена ли е, достатъчно силна ли е, или само с едно бутане нашественика ще влезе бързо. Това пак зависи от нас. Не от системата, не от нашите родители, не от нашите учители. Това е избор на свободната воля. Затова човека има тази свободна воля. И ако не прибягваш към медикаменти, какво правиш? Говорихме за това как храната и как храносмилателната система работи и как фактически нашия организъм започва да ни трови според това какво ние консумираме. Как го комбинираме, между какъв диапазон се храним, пием ли вода докато се храним, пием ли алкохол, пием ли газирано, кока-кола и всякакви такива неща, които убиват абсолютно всички нутриенти, които са благоприятни за твоето тяло. Аз ще ти кажа много елементарни методи, които можеш да се направиш в домашни условия.
Обърни се към натуралното, дали ще е нутриционистика, дали ще е хомеопатия, дали ще е каквото и да е. Нещо, което да е за благото на твоето цяло, на твоето семейство, на твоите приятели. Защото от нас ние искаме промяната да стане отвън. Няма как да стане. Промяната трябва да започне вътре в нас. И човек трябва да е концентриран само в това. Как да подобря себе си, да съм удобен на себе си, да живея за себе си, да правя избори, които моята душа иска да направи. А не да следвам този сценарий, докато стигна на 80 годишна възраст, ако имам късмет съответно, заради изборите, които съм направил до 80, и да седнем на стол и да кажем, що не го изживях този живот? Що не го направих това на 40 години? Какво е значението? Какво ще мисли майка ми, баща ми, приятелите ми? Те вече всички са мъртви, примерно. Но кой му пука? И вие оставате сам със себе си. И първите крачки е наистина да обърнем внимание, защото храната, ние сме храната, това е нашето гориво. Това е как ще живее нашето цяло, как органите ще функционират. Дали ще са в добра връзка или ще са постоянно във война. Какво количество медикаменти приемате, колко антибиотик приемате, защото не за всяко нещо е нужен антибиотик. Знаете, антибиотика не работи за вирус. В момента много, над 1,5 милиона или 3 милиона, ще ви излъжа, правих едно проучване преди месец, но ми избяга от главата, колко са починали от антибиотик, защото организма е резистент. Ние използваме тези медикаменти като шоколадови бомбончета и това е опасното, защото вашия микробиом, вашата чревна флора, вашето цялостно съществуване, вашата ендокринна система, вашата жизнена сила, всичко се наранява. Оттам вашите емоции, вашите чувства, вашите действия, вашите резултати. Толкова е просто. Но човек е толкова забързан да прави пари и да следва този скрипт, този сценарий, защото видиш ли, ако не го следва, той става лошия. За кой? За себе си или за другите? И докато не започнем да гледаме, да излекуваме чревната флора, стомаха, оттам сърцето, оттам третото око, блуждаещия нерв, тази изключително връзка, мисли, чувства, емоции, тогава човек ще е здрав, тогава няма да има хронични болести. И това, което най-лесно може да направите, да кажем, били сте на партия, рожден ден, празнували сте, изпуснали сте се, натъпкали сте се, както се казва, прияли сте. Най-обикновен чай, ако смесите чай от лайка и чай от мента, просто да си направите чай без захар, без мед и просто да го изпиете. Това успокоява стомаха, гаденето, дори и киселините. Облегчава чувството точно за това повръщане, за това гадене. Друго средство, което пак всеки един има в дома си, е джинджифил и лимон. Ако се направи отвара, първо, че е противовъзпалително, второ, че е антисептик, трето, че тази комбинация помага, когато имаме натравяне. Не е нужно да взимаме някакви други препарати. Пробваме с натуралното, защото организма има нужда да бъде поведен, не да бъде стопиран, да усеща и да реагира на външни фактори, защото това правим с медикаментите. Ние просто стопираме някаква реакция в нашия организъм, който е установил, че има някакъв патоген, има някакъв стрес и той се опитва да го изхвърли, но ние отиваме до аптеката и стопираме това чувство. Караме автомобил, лампичката за бензина светва. Ние обаче подминаваме първата бензиностанция, втората или чупим лампичката, ние не я виждаме, замазваме проблема, не го виждаме. Колко време колата ще спре? Така и с тялото. И така идват хроничните болести. Вие сте в контрол да бъдете здрави. Третото, което може да направите, е много интересно и при подуване, и при отравяне. Това е активен въглен. Всеки един трябва да има в дома си активен въглен. Чудесен препарат, който доста е черен. Продават го и на хапчета, продават го и на пудра. И всичко това първо се води, че може да изчисти и тялото от паразити, много бързо да ги изхвърли от организма, защото пък това е другия фактор, когато нашата храносмилателна система е заминала, когато нашия стомах, добрите бактерии са унищожени от голямото количество медикаменти, става изключително благоприятна среда за паразити, които стигнат ли до мозъка, знаете какво става.
Всичко това, мили приятели, са ваши избори. Това, което може пък да направите, когато имате много силни киселини, много силно гадене или мислите, че сте приели нещо отровно, чай от копър и кимион. Самата комбинация, ако се направите, има с функцията да събира токсините, да ги обединява и да ги изхвърля от тялото. Виждате ли колко простички нещица, които аз съм убедена, че повечето ги имате, може би нямате в наличен някой от вас, но някой се запасили с активен въглен, вие може да подпомогнете вашето благосъстояние. Аз просто ви призовавам да създадем едно по-здраво бъдеще. Защото това ще са нашите деца, нашите внуци. Загубихме си български език. Всички сме толкова много, не си знаем езика, говорим толкова много чуждици. За жените вече колко знаят да тъкат, да шият, да бродират, да правят килими. Това, което се е правило едно време в България. Ние губим нашия корен, ние губим нашата истина, ние губим едем китайска, тайландска храна, гръцка храна. Това не е нашата храна. Дайте на един китаец свинско съзеле, ще го уморите на втория месец. Той няма такива ензими, за да смели тази храна. Така че, мили приятели, наистина призовавам ви, нека да работим заедно, защото все пак да говорим за общото съзнание. Аз и ти. Нали така? Ако това, което говоря, ви харесва, дайте един палец и се абонирайте за канала.